Това ден продължава, уважаеми зрители. Председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров с остри критики към Министерството на здравеопазването. Причината – предложението да няма ново повишаване на основните възнаграждения на медиците в следващата една година. От ведомството се позовават на анализ, който показва, че лечебните заведения изпитват трудности за достигане на заложените в досегашния договор заплати. Нека да го чуем. Към две трети от болниците твърдят, че не успяват да достигнат минималните нива, при положение, че към настоящия момент в сегашния бюджет една група болници, общински и областни, получават допълнително финансиране за достигане на тези нива. Ако са недостатъчни, те трябва да кажат с колко не достигат. Това беше лош сигнал, да излезеш и да кажеш на всички медици в България, заплатите ви ще се замразяват. По-скоро трябва да се подходи по друг начин. Не бива да се замразяват, трябва да се оказва продължаващ натиск за повишаване на заплатите. И ние се захващаме с тази тема. Продължаваме я заедно с моите гости Росица Палешникова, председател на Медицинска федерация Подкрепа, и адвокат Свилена Димитрова, председател на Българска болнична асоциация. Здравейте, дами, добре дошли при нас. Здравейте. Усмихвам ви се. Подозирам обаче, че нагласите от цялото това изявление и информация не са особено позитивни и усмихнати сред медиците. За какво обаче става въпрос? Ще ми се да не го наричаме спор за заплати на медиците, защото мисля, че всеки един български гражданин се надява на адекватно здравеопазване, здравна помощ, без огромно доплащане. Упоменавам и това, защото и върху този въпрос трябва да се говори. Но и българските лекари да не бягат в чужбина да работят за по-високи заплати, а да ги получават тук в България и наистина да си запазим професионалистите тук. Къде обаче е онази гранична линия, по която има сблъсък? Заповядайте, адвокат Димитрова. Ами, вие така, както ги изредихте почти романтично всички тези пожелания, ако бяхме добавили и да си остане и същата здравната вноска, и всичко да е много... Здравната вноска е най-ниската в Европейския съюз като държава членка. Между другото, и това няма какво да го... Добавям и това, защото всъщност нещата са взаимно свързани. Защото ние отделяме по-малко пари за здравеопазване. Оттам бюджета ни за здравеопазване е най-малък, с най-малък част от брутния вътрешен продукт спрямо другите държави. Оттам съответно цените на клиничните пътеки са силно подценени, една голяма част от тях. И защо започвам с това именно? Защото трябва да имам пределна яснота, че заплатите на медицинските специалисти, те идват от, не от просто от някъде другаде, от нечи бюджет генерално. Те се формират във всяко лечебно заведение, в зависимост от това какви дейности извършва, съответно какви приходи е получило за тези дейности. Те могат да варират в различните месеци и въз основа на тези свои приходи лечебното заведение формира всички свои възможни разходи, включително и възнаграждения. И като спрем до тук, ако трябва в едно изречение да ми кажете вашата позиция, каква е тя? Че заплатите на лекарите и на сестрите, на всички заети в здравеопазването трябва да бъдат възможно най-справедливите, такива, че персоналът, хората, тези, които се грижат за най-важното, за нашето здраве, да бъдат доволни. И наша основна цел трябва да бъде да постигнем това. Това какво означава, че тази информация за образно казано замразяване на заплатите на медиците е справедлива стъпка или не според вас? Аз не съм съгласна, че може да се говори за такова замразяване. Мисля, че въпреки, че току-що чухме думите на доктор Маджаров, по-скоро... Първо, наличието на колективен трудов договор не е единственият начин, по който се комуникират заплатите, на който и да е, в който и да е сектор. Той не е задължителен инструмент. Така че заплатите са нещо гъвкаво и повярвайте ми, всяко лечебно заведение, което иска да запази своите специалисти, а те, тъй като са кът, всъщност наистина са добре ценени, се грижи за това заплатите да бъдат адекватни. Факта, че в момента не се е намерил консенсус за продължаване на преговори за колективен трудов договор, в никакъв случай не означава замразяване на заплати. Опитвам се още веднъж да попитам, моля ви за конкретен отговор. Защо още година заплатите на медиците ще останат без увеличение? Няма такова нещо. Аз това казвам. Какво значи това? Няма такова нещо. Казвам, че колективният трудов договор е един начин за установяване на определени рамки в държавата, но това не означава, че заплатите на хората няма да се променят, като няма подписан такъв договор. Заплатите са нещо, което индивидуално се договаря между всеки работодател и всеки служител, както при във всяка друга професия. Само, че това е еднакво ли... Сега ще ви дам думата и ще ви присъединя към разговор. Просто искам да изчистя позицията тук, която чуваме от болничната асоциация. Това обаче важи за всички лечебни заведения и
частни, и държавни, да, или за частните с приоритет, не, защото там работодателя е... Не, не, за всички лечебни заведения, както и за всеки друг работодател. Всеки работодател, всеки служител, всеки един от нас договаря своята заплата. Добре. Това, че няма колективно договорена такава... Не означава, случай, че заплатите ще останат на същото ниво. Разбира се, ниво, аз това исках да уточня. Добре, госпожо Палешникова, какъв е прочитът на синдикатите? Не съм съгласна с така изложените данни. Първо, защото националният рамков договор обвързва изпълнението на лечебните заведения с здравната каса. Тоест, ако те искат да ползват обществен ресурс, те са длъжни по закона за здравното осигуряване да спазват областно... Боже. Не се предусмятам. КТД-то, да. Отрасловото КТД. И това всички работодатели са против. Те даже бяха предложили да отпадне този член от закона. Съответно, Народното събрание се прекрати и не стана. Тоест, всички работодатели, така, имат полза да не бъде подписано КТД, тъй като те ще започнат да плащат глоби. КТД, да кажем, колективния трудов договор, да. Те ще плащат глоби, ако не са достигнали съответните заплати от този колективен трудов договор. И точно това е основната цел на работодателите. От друга страна, Министерството и другия синдикат, КНСБ, натискат за задържане и ние оставаме единствените, които продължаваме да натискаме и заявяваме, че заплатите трябва да бъдат повишени и колективно трудово договаряне трябва да има, защото всички тези политици, които ни натискат и казват, че са евроатлантици, защо не спазват директива 2040 на Европейския съюз? Която, която основна задача е постигане на ръст на колективно трудово договаряне не по-малко от 80% от заетите лица. Адвокат Димитрова. Веднага отговарям. Първо, това, че в националния рамков договор беше допуснато да има текстове, които налагат санкция на лечебните заведения за непостигане на заплати, абсолютен безпрецедентен акт. Той в момента се намира на ревизия в Конституционния съд и аз вярвам, че този текст така или иначе рано или късно ще бъде отменен. Защо за обаче, това, знаете ли, отстрани като, извинявайте, хубаво е така да се задават и тези въпроси, химикала ми се разпадна от емоция. Друго се замислих аз обаче. Защо да няма такъв текст, след като вие сама казахте в встъпителните си думи, че заплатите се увеличават и това е договаряне между работодателя и служителя. Разчитаме А на това и какво лошо, ако разчитаме на това да бъде разписано и в колективния веднага трудов договор, казвам, защото в крайна сметка трябва да има някаква гаранция на тези, за тези веднага хора. Веднага казвам така, защо това не трябва да е така, защото самите лечебни заведения не могат да гарантират някаква твърда налична сума в своя бюджет, приходен бюджет. Те зависят от броя на своите пациенти, които са преминали през съответния месец. Тоест, това е доста просто за разбиране. Мисля, че всеки един, ако се замисли, няма как ще да изварят пари от някъде, където ги няма тия така, пари, изкарани могат... заради липсата на пациенти. Ами разбира обаче, се, тук... и всъщност ако няма този... Ама не, то няма с какво да си несъгласен. В болницата Хикс в този месец могат да влезнат 100 човека, в другия могат да влезнат 120, но в третия може да са 80. В крайна сметка това е нещо напълно субективно. Добре. Не можем да блокираме някаква категорично твърда сума, но пак ви казвам, лечебните заведения са достатъчно мотивирани от факта, че персоналът е недостатъчен, за да си позволят да губят своите медици, специалисти или сестри, защото са си прибрали някъде заплатите. Бяха изнесени данни в началото на тази година по проучване на Лекарския съюз, които показаха, че над 65-70% от приходите на лечебните заведения от здравна каса отиват за заплати. Знаете ли какво означава това? Това е безпрецедентни цифри за целия свят. Вижте колко малка част от парите по пътеки остават за останалите разходи, които обаче всеки има. Ток, вода, нови ремонти. Добре. Не говорим за инвестиции. Нещата са много сериозни. Не бива по този начин да се шиканира с този процес и да се заблуждават хората в предизборно време, че видите ли, лошите работодатели не искали да се погрижат за тях. Това въобще не е вярно. Напротив, всеки работодател, който в момента си дава сметка, че няма хора, иска да даде най-доброто за своите добре, лекари. Госпожо Палешникова, заповядайте. Отново не съм съгласна, защото фактите не са така. От април месец 2022 година клиничните пътеки са увеличени три пъти.
април 22-а средно 25%, септември 22-а средно 8% и от 1 януари 24-та година отново имаме. Най-голям недостиг наистина изпитват общинските и държавни болници, които работят по клинични пътеки, които са най-ниско оценени. Но имаме трикратно увеличение, а заплатите са едни и същи. Нека да ви кажа тук, че има общински болници, в които сестрите работят на 1000-1100 лева заплата, а лекари работят на 1200-1500. Това е страшно унизително. И те 2 години и 2-3 месеца заплатите не са мърдани с лев. Точно това използват работодателите. И не мога да се съглася с така изкривяване на фактите. Аз ви казвам фактите каквито са. Тоест пари има, но не се използват рационално. Съжаление, не мога да се съглася, защото и в момента... Имаме такива заплати. Не, аз конкретните цифри, те трябваше да дойдат от един доклад, който идеята беше да бъде направена. Работодателите всъщност не са абдикирали от този процес. Напротив, изявено беше желание за анализ и то такъв, какъвто ще ни покаже в кои лечебни заведения са постигнати и в кои не са постигнати предишните параметри, защото в момента ние нямаме действащ колективен трудов договор и аз напълно подкрепям и позицията на Касата и на Министерство на здравеопазването. За съжаление, не се стигна до такава работна група, но така или иначе пак ще кажа, че заплатите, те са някаква функция на парите, които ги има в здравеопазването. И в момента болнична помощ най-вероятно ще има недостиг в бюджета си, което означава, че отново ще бъдат дискутирани хипотези като намаляне на цени на клинични пътеки, което е абсолютно отново безпрецедентно на фона на инфлацията, която болниците така и не бяха компенсирани, защото моята събеседничка цитира... Нямаше ли увеличение на цените на консумативи? Не се ли... Цените на консумативите се увеличават, да, но всъщност те също трябва да бъдат заплатени с тези средства от пътеките. Консумативите се увеличаваха, цялата на инфлацията се увеличи. Преди това 25% бяха още от времето на COVID. Моля ви само да уточним нещо, защото аз го казах като консуматив. Какво включва в болниците това понятие? Цената на клиничната пътека включва всичко необходимо за престоя на пациента почти. То, разбира се, е изброено в самата пътека. Това, което не е включено и подлежи на доплащане, то е ясно и уточнено. Ама консуматив ли е това, което доплащат понякога пациентите? Възможно е да има някакъв консуматив, който не е включен. Възможно е просто в алгоритъма на пътека. Манипулация на перде. Възрастен човек, пенсионер. Всичко минава му по здравна каса. Да, ама не. 1100 лева леща, който този възрастен човек трябва да извади от джоба си. Дано на хората, на които им се случва, да имат близки, които да помагат, защото е доста голяма сумата. Затова питам консуматива какво е и кой го плаща. Дали винаги е болницата или го доплаща пациент, защото това също е много важен момент. В болницата никога нищо не плаща. Плаща е здравната каса, цената на пътеката. Така де. А пък това е възможно, ако в алгоритъма е включен този консуматив. Това винаги ясно е записано в самата пътека. Дали е включен или не е включен. В конкретния случай с лещата не мога да кажа. Със сигурност, но така или иначе то подлежи на проверка. Може да е било включен един консуматив, да е бил избран друг, който е с по-висок клас. Тук не мога да кажа конкретно, но само да напомня. За целия ни живот, други данни, които Българска болнична асоциация сме изнасяли, за целия ни живот като граждани и пациенти внасяме като здравни осигуровки някъде между 13 и 18 хиляди евро. За целия ни живот. Толкова, колкото струва половин операция в Германия или в Турция. Още с това започнах разговора, че здравната ни вноска наистина по данни официални е най-ниската здравна вноска, която има в Европейския съюз. За съжаление, отново не съм съгласна. С кое? Пак се изкривяват фактите. Парите за болнична помощ в здравната каса за последните 2 години са увеличени с 30%. Знаем колко в момента е бюджета на здравната каса. 9 милиарда. Така че да се говори, че няма пари, въобще не съм съгласна. И още веднъж ще опонирам госпожата адвокат. На тристранния съвет работодателите искаха от нас да направим анализ как да се намерят парите. В кодекса на труда какво е записано? Работодателите са длъжни да направят анализ къде ни им стигат парите и как да се намерят останалите. Не синдикатите. Синдикатите, наше число... Какво е направено? Може би не е фокуса. Ние сме длъжни мотивите да представим защо искаме увеличението. Но не сме длъжни да правим анализ. Дайте обаче Министерството на здравеопазването ни каза, че 47 от държавните и общински болници са достигнали нивата на предишното КТД.
щом близо 30% могат да ги достигнат от 181 дни налични, тогава, значи причината не е в здравната каса и увеличението, още веднъж повтарям, 30% повече пари за болнична помощ, а причината е в менеджмент. Кое да е вярно? Числото ли не е вярно? 30% увеличението на болнична помощ. Увеличението на цялостния бюджет в здравеопазване, той е разпределен по пера и всеки един лев от това увеличение в крайна сметка е ясно къде е насочен. Затова казвам и, че в момента ще се намираме отново в хипотеза на недостиг на средства в болнична помощ, за разлика от някои други пера. Но все едно, връщам се на това. Възможно е наистина. И за това предложението беше да се направи този анализ. За да видим, да, има болници, където не могат да се достигнат средствата. Защо? Защото най-вероятно не им достигат и пациенти, и обхват. Но не можем да оставим тези райони без лекарска грижа. Въпросът е сложен. Да, факт е, че държавата гласува средства допълнително за определени лечебни заведения. Впрочем, ние още тогава комплексно бяхме против това решение, защото, както виждате, то не е правилното средство. Правилният начин е да се плаща за дейност, а не за заплати, но така или иначе. Въпросът е много сложен, защото ние се намираме в безпрецедентен, вероятно пред колапс на здравната система, тъй като особено в страната, извън малките градове, броят на лекарите и медицинските сестри, които са пред пенсионна възраст, е много сериозен. Така че аз ви уверявам, че няма работодател, болница, който да не си дава сметка за това и да не прави всичко по силите си да задържи тези хора, които е възможно да бъдат задържани. Защото наистина следващата голяма тема ще бъде бъдещето на болнична помощ в тази кадрова ситуация. Финални думи, госпожо Палешникова, от вас. Отново не съм съгласна. Това са само празни приказки. Няма никакви дела. Очевидно, ние темата ще продължим отново в същия формат. На предпоследния тристранен съвет предложихме на работодателите да си предложат тяхните цифри. До ден днешен нямаме никакви тяхни разчети, никакви тяхни предложения за увеличение. Добре, не сте съгласни с 20%. Предложете 5%. Те и това не искат. Основната цел е за тупане на топката, за задържане на нивата, за изгонване насилствено на медиците от България. Държавната политика е такава, за което ужасно съжалявам. Тук да ви кажа малко крайна ми се струва. Не е крайна. Знаете ли не защо? Може. Защото работодателите в случая са болниците. А болниците работят с хора. Тоест лекари, с медицински сестри. И ако сестри, си изгонят хората, едва ли нарочно как ще функционира тогава? За кого правят? Просто защото е те дори не предлагат и 5% увеличение. Не може да предлагаш нещо, което нямаш. Не може да При три пъти увеличение на клиничните пътеки за последните това, два години няма как да няма 5%. При увеличение не да значи, добавя че само, че не само за общинските болници, не само държавата и в лицето на Министерството на здравеопазването. Закона за здравето им позволява да поискате от метод до финансирането. Ние тук направихме в Софийска община същото. Поискахме от господин Терзиев и то отпусна 8 милиона. Добре. За да защити неговите общински болници. Тоест всеки кмет, ако милее за здравеопазване и наистина има цел да си запази кадрите и болниците, ще го направи. Добре, финални думи от двете ви. Има наистина резон и аргументи от двете страни. Единственото, което трябва да направите, знам, че е трудно, но съм оптимист, романтик. И ще намерите пресечната точка в името на българските лекари, медици и пациентите, които изобщо не са на второ място. Категорично аз смятам, че това е всъщност, това беше и в основата на нашата позиция. Възможност за договаряне и на общи параметри ще бъде по всяко време подкрепена от работодателските организации. Стига, пак казвам, да са налични тези средства, за да не се стигне до банкрут на болници. Да обещаеш една заплата и след това, като не можеш да я платиш, да фалираш лечебното заведение, не е по-добрия сценарий. Така че ние това, което казахме, че е нужно да бъдат анализирани възможностите. Оттам нататък няма замразяване на заплати. Всяка заплата е на индивидуално договаряне с работодателя. Така че нека да не се спекулира с това публичното пространство. Това е моят финал. Госпожо Палешникова, вашия финал? Нашия финал, че ние сме единствените, които ще продължаваме да натискаме за увеличението. И въпреки общите... Това е основна задача на синдикатите. До сега говорих само с факти. Тук общите приказки на работодателите вече не ги приемам и ние от тук нататък ще предприемем някакви по-големи действия. Като, например? Защото
Това ще бъде обсъждано в нашия какво синдикат. Какво протест имате предвид като по-големи действия? Ли? Естествено, ние няма да оставим държавното и общинското здравеопазване да бъде унищожено от политици или от работодатели. Съжалявам много. Благодаря ви. Аз обаче имам надежда, че разговорите между вас те първо ще влязат в същинска фаза. А благодаря ви за това гостуване и темата ще продължим. А, уважаеми зрители, време е за новини 11:03. Гледаме водещите теми до този час.